Grazie, Presidente. Уважаеми представители на Европейския съвет, уважаеми представители на Европейската комисия, уважаеми колеги! Преди 3 години подновената стратегия от Лисабон акцентира ясно върху необходимостта от постигане на стабилен икономически растеж, повече и по-качествени работни места. Днес реформите на национално ниво протичат с добро темпо, европейската икономика отбелязва стабилен растеж, а безработицата е на най-ниските си нива от 1998 година насам. Въпреки добрите резултати, в условията на засилваща се глобална конкуренция са необходими много повече усилия за постигането на динамично развиваща се и конкурентоспособна икономика, базираща се на знания и иновации. За групата на либералите и демократите за Европа стратегията е движеща сила за провеждането на дълбоки икономически и социални реформи. Тя е отговора на предизвикателствата на глобализацията, правейки възможно налагането на Европейския съюз като зона на икономически растеж, социално и екологично благоденствие, технологично развитие и модернизация. Именно постигането на тези цели е необходимо усилията да бъдат удвоени през следващите години. Либералите и демократите за Европа отчитат, че през последните 3 години бяха създадени нови структури за управление на стратегията с по-добро разпределение на отговорностите между общността и страните членки. След присъединяването си, България и Румъния бяха напълно интегрирани към изпълнението на Лисабонската стратегия и през 2007 за първи път докладваха по изпълнението на техните планове за реформа. Въпреки съществуващите различия между отделните страни членки, прилагането на Лисабонската стратегия подобри потенциала за растеж на Европейския съюз като цяло. Бизнес средата, изключително важна за либералите и демократите, спечели значително от тези реформи. Стратегията на Съюза за по-добро регулиране постепенно влиза в действие. Днес в повечето държави членки е по-лесно и по-евтино да се регистрира компания и да се прави бизнес. Въпреки това, на европейско ниво все още ни липсва единна предприемаческа култура. Необходим е цялостен подход на ниво Европейски съюз за растеж и конкурентоспособност на малките и средни предприятия. В сферата на иновациите, научните изследвания и развитие държавите членки се ангажираха да инвестират 3% от БВП към 2010 година. При все това, данните сочат, че съществуват широки различия между държавите членки. Ето защо ще се наложи да се положат сериозни усилия в тази насока, както и от страна на частния сектор, за да се постигне тази цел. Европейският съюз направи големи стъпки към трансформирането си в екологично общество. Нови амбициозни задължения се поеха за драстичното намаляване на емисии на въглероден диоксид, както и използването на възобновяеми източници на енергия до 2020. Либералите и демократите вярват, че екологичното общество може да бъде постигнато само ако изследванията и иновацията представят необходимите зелени технологии. Високите стандарти, които ние като европейци желаем, могат да бъдат постигнати само ако действаме солидарно. Ето защо обмяната на опит, подкрепата и възможността да се учим един от друг са от изключителна важност. Икономика, основана на знанието, изисква и готовност да се учим. Икономически растеж, ниско ниво на безработица, високи социални стандарти и динамична бизнес среда не се изключват взаимно. Достатъчно е да вземем пример от държави като Дания и Финландия. Уважаеми колеги, голяма част от приоритетите на либералите и демократите намериха своето място в резолюцията на Европейския парламент по стратегията на Лисабон. Между тях са и създаването на условия за по-гъвкав и по-добре функциониращ пазар на труда, позволяващ социална интеграция, намаляване на административния товар и постигането на по-добро управление, подобряване на позициите на международно ниво на европейския бизнес, повече експорт и инвестиции, подобряване на прозрачността и стабилността на финансовите пазари, по-добра защита на потребителите, повече ангажираност към околната среда, по-ефикасна употреба на структурните фондове на общността за достигането на конкретни резултати по стратегията и засилване на транспортната мрежа от трансевропейски проекти. Уважаеми колеги, индикаторите са на място, целите са ясно дефинирани, сега същественото е изпълнението. Грация.